Ами, всичко това, което ми се готви, прати, е сложно. Имам продуктите, само че като гледам, смисли това, изчакай да няколко минути да загрее формата. Не мога. Дата ми лесно, слагаш, въркваш и чакаш. Или пък мисъл да режеш картофите, сипваш брашното. Нещо такова не режеш, после ги объркваш и някакви изчанчни, които аз не мога да направя. Кажете го на майка ми, не на мен е. Нещо лесно и бързо и... Да. Сериозно говоря. Лесно и бързо да стане. Звъря се, слушате като някакъв капанар. И... ям. Искам да сложа от праса пикантина. Тя е за... Това е за вкус. Цели, но не. Това е интересно. Манданос. Не. И аз това е хубаво, искам да сложим от това. Не знам, защо го пробвам, искам да го сложим. Червен пипер не. Да няма в него червен пипер. Не знам кой това да пинкли. Бача! Черен пипер, такова не искам да имам. Магдаността го видях преди малко. Ригам. Това не знам какво е. Това е гадно. Някакво и това не искам да го има. Чубрица. Чубрица. Чили... Не, да. Джоджон. Тук пачките са някакви еднакви, вижте. Вътре са някакви еднакви всичките, аз ще ги объркам. Да, Рихтън, все там. Искам да има в това, което ще ни пачките, това, удължително искам да го има. И това. Цвет. Искам да ги има. Това са най-цветнички. И ми кажете да ги... кои да сложа. Смисъл, пратете ми някакви други статьи. Аз имам две книги, само че не знам къде са. Да, това е проблем, че не къде са. Ами последния някакви рецепти, в които да се слага подправка пикантина и подправка на пикантина, подправка от зеленчуци и ястия. Ето такова. Ето двете ги има. Да. Задължително искам да ги има, защото ми харесват на вкус. Да, благодаря. Много добра идея. Има и още, ама... Не, майка са просто. Кой е това? Това е гадно.
Опа! Къде? Ще сложа това. Да. Казах ви какво да има, пикантина, да, и другата пикантина.